Здравейте хора, това е Майнкрафт, първи епизод от Майнкрафт мапове. Тук е мап на Босмен. Босмен е, да. Обаче много яко, така му почнем и говорим. Сега хора, с нас ще играем Моника. Не знаете. Сега, да питаме къде си. Аз взимам тук... Че къде си? Че къде си? Да, ето. И че ги обраме! Мичи ми според мен, аз не мога. Почко трябва да ме събираш. Имаш ли стикове? Да. Защо не ми става? Къде са? Ето да. Хора, ще ме извините ли за малко? Аз се вълна. Може ли бъдем се? Не взема хората, не стига с това. Да ви чест оставя. Бе, здравейте хора отново. Моника тук ли е? Да, това е. А, тя е. Как дойде? Айде, има, няма да бием. Чай, че бяга. Няма да бием. Да, те. Те ще кажеш да, бе. Скочи лавата си, що ти тъпа. Къде отиде? What the fuck, има дупка. Мале, точно пред мен една гръмтивица дойде. Исках да ме оцели. Човек, виж кой има тука? Ко? Ти къде си? What the fuck? О, на тебе съм. Бе, ей! Чага. Без бой. Бе. Ти къде дойде там, бе? Глед! Там! Ох, ти е във водата. Айде. Къде си? Без да искам Моника. Тя ли пише? Там Моника ще бяга. Ма аз ползвам. Бе, чакайте ме. Та няма нищо да има. Мончо. Майко! Бах си! Тримата! Ама къде е Моника? До Моника? Айде. Бъргаме света! Заради ме, ето, айде. Къде е, бе? Къде е Моника? Да. Бах ти. Пътя да го направи, че има...
вие къде отива? Аре бе, да ми бъгъл, махни са, че ми бъгъл. Айде. Че ми бъгъл, бе. Бах ти, човек. Кой? Ти кой? Маско съм направил. Вай. Бе, стига с това пък, бе, много ме дразни. Гледай, баси, тя се качи. Келе. Тя се качва, ема. Бах ти бързо, тя се научила вече да играй. Се качи доста по-бързо. Аз съм вече долу. Аз се виждам, ей тук е. Аз виждам две имена. Бах ти! Нападал. Хайде, да ще ми кажа. Аз ще направя подземен път. Пускайте нов свят. Да, бе. Ами човек... Чай за малко ще пише този без апа клип. Да, бе. Хич не е тъп. Е, бас тъпия бък. Наистина да пишем нов свят. Няма. Окей. Айде. Тя да не се... Айде бързо. Така... Моцно е, бе. Да. Окей, хора, се върнем след малко, докато намерим нов свят и да след малко. Здравейте, хора, отново. Ето нас Моника. Босмен. О, брат ви ли е, човек? О, 99. О, мъгъ, бахти. Моите два. Ами, ма. Пап. Пап. О, вилиджа. Няма нищо. Чао си виси там още. Как ще лезем? Аз имам много радост. Наистина е сило. Там ще объргем. Малечко е подпалена добра. Така, колко стана клипа 8 минути, добре? Няма време. Те се влюбиха. Да не се женят. Да има сватба. Следвам тъй. Файер, каска! Яко. Айдем по нея са. Я да видим дали има нещо в печка. Влюбен. Това горе. Мако кът няма да ходим там. What the fucking... Аз чам по нея идваш ли? По нея си... Ето я! Къде? В селото? Това си бе. Ето я, там е. Бах чижната. Са. Гледа много после. Не, това е куче. Яко. Човек, че има броня. Куче. Аз какво броня му? Вале! Подонет. Какъв е той инцил? Това е много яко. Какъв е той инцил? Ами ядосано куче.
Идва, ето я. Ето има честове. Къде бе? Тук при нея. Къде? Не може да се лезне, аз съм надолу. Лава, не! Майчице! Ябълки. Много ябълки. И друго имат. И други е така. Мечове! Оле, тя има броня! Оле! Резистант. Инфинити. Свордове. Айна свордове. Аз ги видях, ма има и броня. О, диаманти. Оле, има енчант. Ябълки. Енчант ябълки. Яба, то мап няма готи. Обаче хора след малко трябва да приключвам и си има продължение 100%. Аз съм легендар, а не енчант. Има 64 меча. С мен. А къде е Моника? Ей там. О, енчант. Къде е? Къде да знам? Яба, откъде взе такъв голд меч? О, няма. Има малко левели. Папис няма. Аз нямам папири. Instant health. Poison 2. Poison. Да, отрова. Къде си? Аз нямам poison. Яба, сложих си Poison, баста пяса. Това е резистант. Само това. Къде си? Аз тук в лавата отивам. Вейте ма пича. Абе, ей! И аз имам Poison. Как ти е проблема? Не пълнаш на мен. Къде е Моника? Чакай легендарка да се види. О, аз мина през паежната. Искам бързо. Спид. Да видя как ще мине през паежната. Мале е Моника. Poison. Само Poison има тук. Night Vision. Slowness. Къде е тя е? Тук е нагоре, виж няма нещо има. Ето тук се ходи към мапа и две нагоре. Аз съм училът някъде. Има чест. Има една запалка само. Започва мапа. О, тук си матинците си ги запаля. Че затова запалката била. Къде си? Майка му. Къде си, бе? Слез! Не! Къде си? Ето я. Бах! Това му би! Ето я експлорер. Моника лефт. Join it. Яба как ма гръмна, мале! Така хора, това ще е този епизод. Ще има следващия. И скоро. Или продължението. До след малко.